Имало ли е сутрини, които, ма изобщо, изобщо не ви се става от леглото? Чуете ли се понякога какъв е смисъл на живота ви? Защо на едни хора им върви толкова много, а други живеят постоянно в болка, бедност и нещастие? Здравейте! В това бонус видео от програмата Всемогъщата ТЕС ще споделя с вас още една животопроменяща техника. Техника, която най-вероятно всеки един успешен човек е използвал в живота си. Тя се казва Икигай и спада към техниките за препрограмиране, към техниките за посяване. Ето за какво ще си говорим в това видео. Едно. Откъде произлиза икигай? 2. За какво се използва? 3. Ще видите две визуални диаграми на техниката. 4. Ще разберете кои са четирите основни въпроса. 5. Ще научите как се прави икигай и кои са седемте основни стъпки. И 6. На края на техниката вие ще можете да определите какъв е смисълът на вашия живот? Кое е това, което ви прави истински щастливи? Хайде да започваме! Откъде произлиза икигай? Думата икигай произлиза от японската култура и означава причина да съществуваш. Тоест, причината да се будиш сутрин. Това, което осмисля целият ви живот, тук на планетата Земя. За какво се използва? Техниката икигай се използва за това, за да може да определите точно какво ви прави истински щастливи в живота ви. Кое прави живота ви 100% пълноценен? Живот, който наистина си заслужава да се изживее. Въпросът, който стои пред вас е: как да определите най-важните си цели и да получите това чувство на удовлетвореност и пълноценност в живота ви? Хайде сега да видим първата диаграма и четирите въпроса, на които трябва да си отговорим. Ето ги и четирите основни въпроса. Първи въпрос – какво обичам да правя? Втори въпрос – в какво съм много добър? Трети въпрос – от какво мога да печеля пари? И четвърти въпрос – от какво има нужда света? Но тези въпроси са доста общи и затова нека сега аз и Иво Игнатов да ги направя много по-разбираеми за вас. Въпрос номер 1. Какво обичам да правя и какво ме зарежда и радва най-много в живота ми? Въпрос номер 2. В какво мога да стана и да съм най-добър, да съм в топ 3%? Кое е това специфично нещо? Въпрос номер 3. За какво мога да получавам пари? За какво има търсене сега? И въпрос номер 4. Какво е това, от което хората се нуждаят, а аз мога да го предложа? Това са четирите основни въпроса, на които трябва да отговорите, когато правите техниката икигай. Не само, че чрез икигай ще разберете смисъла на живота си, но и тя е много забавна, докато я правите. Тя е като една интересна игра. Вие обичате ли да играете? Нека сега ви покажа и споделя с вас и седемте стъпки, за да си направите техниката. Ще ви покажа два варианта, като вторият е по-лесен за попълване, по-лесен за правене. Но нека първо започнем с вариант 1. Стъпка 1. Вземете по-голям лист хартия, например формат А4 или А3. Стъпка 2. Начертайте 4 кръга, които се застъпват един друг през средата, както на диаграмата. Стъпка 3. Задайте си един по един всеки от четирите въпроса и попълнете между 3 до 7 отговора за всеки от тях
в края на всеки кръг. Стъпка 4. Не бързайте с отговорите. Мислете, чувствайте и се наслаждавайте на процеса, на играта. Стъпка 5. Сега оценете всеки ваш отговор по кръговете, като му поставите цифра отпред. Най-близкият до сърцето ви отговор е с номер 1, втория с номер 2 и така нататък. Стъпка номер 6. Попълнете в първото засичане между кръговете страст, мисия, призвание, работа, както на диаграмата. И стъпка номер 7. Сега огледайте всичките си отговори с номер 1 по съседни двойки и преценете дали се допълват едни други. Карат ли сърцето ви да грее? Важно е да отбележим. Не е задължително всичките ви отговори номер 1 да са в синхрон. Просто не ги насилвайте. Ако някой отговор не е в синхрон с другите, заменете го с отговор номер 2 или номер 3 и така нататък. И пак проверете дали сърцето ви се радва. Когато откриете хармония между всичките ви отговори, ги запишете в центъра на кръга, където пише икигай. Тоест, в центъра вие трябва да имате 4-те най-близки до сърцето си отговори. Това са вашите финални резултати от теста. Това са нещата, които са вашите основни цели и които ще ви направят богати, здрави, енергични, щастливи и радващи се на живота хора. Тъй като чертането и застъпването на кръговете на приблизително равни части може да е трудно за някой от вас, и тъй като получените разстояния в кръговете може да не ви стигнат да изброите всичките си отговори, ето ви и по-лесния вариант 2 да си направите теста с икигай. Стъпка 1. Вземете голям лист хартия, сложете го вертикално пред вас и направете 3 линии на равни разстояния през листа, така че да се получат 4 еднакви полет, еднакви отстояния на самият лист. Стъпка номер 2. Най-отгоре в ляво на листа напишете римско 1. Във второто поле напишете римско 2. В следващото поле номер 3 напишете римско 3 и в последното поле 4, най-отгоре в ляво, напишете римско 4. Стъпка номер 3. Запишете по един от 4-те въпроса, които аз ви дадох, срещу всяко номерче, срещу 1, 2, 3 и 4. Стъпка номер 4. Без да бързате и от сърце, отговорете на всички въпроси с между 3 до 7 отговора във всяко едно поле. Стъпка номер 5. Обозначете и напишете пред всичките си отговори цифри 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък, спрямо това кой отговор е най-близко до сърцето ви. Стъпка номер 6. Съпоставете всички отговори номер 1, които сте дали на 4-те въпроса, и преценете и почувствайте със сърцето си дали те се допълват взаимно. Тоест, карат ли сърцето ви да грее? Ако не, съпоставете ги с другите отговори, които сте дали по ред на номерата 2, 3, 4, 5 и така нататък. И последна стъпка номер 7. След като вече имате перфектно допълващи се отговори на 4-те въпроса, можете, ако искате, да си начертаете диаграмата и да ги попълните вътре. Браво на вас и поздравления! Вие сте от малкото хора на Земята, които знаят защо наистина живеят и които знаят своите 4 основни цели в живота си. В заключение на това видео, използвайте техниката икигай, защото тя е най-важният компас във вашия живот. Само когато знаете основните си истински цели,
Само тогава можете и да ги постигнете. А не да се лутате безпомощни в живота и да сте нещастни, както правят повечето хора. Още допълнителна информация ще намерите на страницата за Икигай на уебсайт ivoignatov.com. Не забравяйте също така, че Икигай е техника, която служи само за препрограмиране и посяване. Тя не служи за освобождаване и пречистване. За постигане на абсолютно пълноценен и щастлив живот, вие трябва да използвате и техниката за освобождаване, и техниките за препрограмиране. Техниката, която прави и двете, е ТЕС. Просто продължете да правите редовно сеансите си от програмата Всемогъщата ТЕС, за да постигнете абсолютно максимални резултати в живота си. А сега аз, Иво Игнатов, ви пожелавам един осъзнат, целенасочен и супер усмихнат ден. До следващото видео от програмата Всемогъщата ТЕС.